Здравейте, прекрасни! Включвам се днес, за да ви дам едно тестче, за да се определите дали сте повече в сърцето или повече в егото. За тези, които за първ път попадат на мое видео, казвам се Русица Христова, консултант по психическо здраве, лични взаимоотношения и личностно развитие. А сега нека преминем към самия тест. Написала съм си записки, за да не ми се изгуби някоя точка. И така, вземете си лесен химикал и нека да започваме. И така, отбелязвайте си кое от твърденията е вярно и дали е в сърцето или в егото. Първо, любовта е лекота, егото е дисциплина. Второ, любовта следва, егото води. Трето, любовта е радост, егото е разум. Четвърто, любовта отдава, егото иска граници. Пето, любовта се доверява, егото контролира. Шесто, любовта се радва, егото е неудовлетворено. Той иска и още, и винаги не е доволно, и още, защо само една чанта, защо не още една, още един чиф обувки, още една почивка и така нататък, и постоянно не е доволно. Седмо, любовта мечтае, егото пресмята. Осмо, любовта прощава, егото наказва. Тоест, ти си виновен, че ми причини такава болка, сега ще ти покажа аз и така нататък. Това е его. Девето, любовта моли, егото изисква. Десето, любовта приема, егото критикува. 11. Любовта е важно. За любовта е важно щастието, а за егото е важно правотата му. Тоест, който е в егото, се иска да е прав и това е, неговата дума е права и до там, докато любовта през сърцето се радва на това, което има и това, което му се дава. И тук въпросът главния е: искаш да си права или искаш да си щастлива? Запитай се и помисли над това. 12. Любовта е надежда, егото е очакване и изисквания. И бонус 13. Егото се храни с парите, а сърцето се храни с любовта. Тоест, кое за вас е по-водещо, кое ви е по-сладко и просто отбележете в вашите листове по съответните точки към кое клоните. И просто искам да ви кажа, че ако искате силен и успешен мъж, е важно ние като жени да сме 70% в сърцето и 30% в егото и съответно той да е 70% в егото и 30% в любовта, защото ние сме като скачени съдове и просто е нужно да има допълване на съответните места. Това е от мен за днес. Надявам се да направите теста. Пишете ми едно коментарче, за да кажете как хубаво е при вас и да видим къде има работа. И ако имате желание, може да си запишете индивидуална консултация с мен и да продължите да следите следващите ми постове и видеа, защото ще давам още полезна стойност и
Може да ми задавате въпроси долу в коментарите. Благодаря ви за всичко и чао за сега. Ще се видим следващия път. Нямам търпение. Това е всичко. Желая ви прекрасен ден, мили. Чао!